Единственият български производител на продукти за растителна защита Агрия отчете ползотворно участие на международното изложение Агра в Пловдив. Компанията присъства на пазара над 80 години и предлага богата гама от продукти. Сред фунгицидите има добре познати и утвърдени в земеделското производство предложения. При фунгицидите предлагаме както системни, така и контактно действащи продукти. Като топ продуктите при тях са Купросейд Голтем и Триомакс. Тези два продукта се използват много широко в лозарството и зеленчукопроизводството. Купросейд Голтем е предпочитания продукт срещу маните в лозарството, а Триомакса се използва срещу причинителите на мани в зеленчукопроизводството. Разбира се, тази година ние предлагаме и останалата част от гамата за продукти за растителна защита, манкозеп, фунгоран, топ плюс, бриз при пшеницата и ячемика и купроцин суперен. В портфолиото на фирмата от инсектициди има нови попълнения, които бяха представени за първи път в Пловдив. За този сезон фирма Агрия предлага един нов продукт, шерпа, който съдържа ципърметрин и се характеризира с много силно изразеното си нокдаун действие. Има бърз ефект. Предпочитан продукт е по няколко причини. Първата от които е, може би, това, че има доста къс карантинен период и, както казах вече, има много бързо действие. Има регистрации при голяма част от културите, при пшеници ячемик е регистриран, при ябълки, в лузя, при рапица срещу рапичен цветояд, който е така един от най-големите неприятели по тази култура, и в зеленчукопроизводството при картофи. Агрия предлага, разбира се, и топ инсектицида на българския пазар. Това е Агрия 1050+, който е продукт със системно действие. В житните култури този продукт има отлично действие срещу листни въшки, житен бегач, трипс, вредна житна дървеница. За справяне с плевелите при житни култури също има сигурни решения. Ние предлагаме доста продукти срещу плевелите в пшеници и ячемик. Едни от най-масово използваните хербициди срещу широколистни плевели са на базата на 2,4D, Дикопур и Пасифик. Разбира се, имаме и още продукти срещу широколистни плевели. Това е коридата, който успешно се справя с почти всички плевели широколистни в пшеници и ячемик. Срещу житните плевели по пшеници и ячемик ние предлагаме и Маспро, като комбинацията между и Маспро и корида е изключително благоприятна и много добре се понася от културата. Предложенията за слънчоглед включват балорицидите Торнадо, Смерч и Линорон. При царевицата защитата се осигурява с Пасифик и Лого. Ето кой е топ хербицидът на фирма Агрия. Разбира се, не трябва да забравяме тоталния хербицид на фирма Агрия. Това е нас, който можем да го използваме навсякъде, където искаме да унищожиме растителност. Както в зеленчукопроизводството, така и в овощарството, в лозарството, след жътва. Фирмата излиза с богат избор от листни торове на биологична основа. Те съдържат аминокиселини и действат като растежни регулатори. Едни от най-използваните наши продукти в тази гама са Fertigrain Foliar, който съдържа аминокиселини, азот и микроелементи, подходящи за абсолютно всички полски култури – слънчоглед, трапица, пшеница, ечемик, царевица. За предсеитбено третиране на семена предлагаме и един специален продукт, който се нарича Fertigrain Start. Той е подходящ отново за полските култури, тъй като осигурява тези култури, ги обезпечава с хранителни елементи и им дава един добър старт при покълването. Прилепителят Technofit PH е продукт, който коригира киселинността и осигурява отлично усвояване на използваните пестициди. Листният тор, който е предназначен за всички култури, освен полски, зеленчукови,
и овощни с повишено съдържание на азот е Текамин Макс. Съдържа аминокиселини и азот в много добра комбинация, което осигурява един много добър старт на третираните култури. Българските фермери се убедиха, че третирането с лисни торове винаги се изплаща. Затова търсят не само продуктите на Агрия, но и съвети от експертите в нея. Голяма част от земеделските производители предпочитат българското родно производство, тъй като в годините не сме изгубили тяхното доверие. За повече от 80 години ние сме се доказали на пазара, нашето качество е без компромиси и разбира се, подхождаме с една огромна отговорност към нашите клиенти.